Стелко, не ми харесва начина, по който говориш. Ей, Бухто! Случайно да съм направил клип, в който питам: харесват ли ви моите клипове или не? Ами не съм! Няма и да направя, защото грам не ме вълнува дали ти харесва или не. Истината боли. Не е лесно да го чуеш, камо ли да го осъзнаеш. И за това най-лесно е да обвиним Стелко. А лесно ли е да си 150 кила? Лесно ли е да си лигло? Лесно ли е всеки ден да се събуждаш и да мислиш оправданието на тия как може? Лесно ли е? Аз не говоря на теб. Това, че ти си виждаш в моите думи, съжалявам. Не мога да приема оплакване от човек, който дига пулса единствено в кенефа. Омръзна ми да гледам мъже с по-големи цици от жените. Той за тях сигурно не е много приятно. Време е да се вземеш в ръце и да започнеш да работиш върху себе си. От малък се ми повтарят: българите сме много силен народ, много здрави, непобедими. Ами не го виждам това. Не го виждам. Казвам го за пореден път. Моята цел не е да обиждам някой в TikTok или в Facebook, че бил дебел, че бил слаб, че бил грозен, че не знам си какво. Грам не ме интересува, разбираш ли? Целта ми е просто хората да чуят това, което казвам, и да се стегнат. Защото положението никак не е цветно. Това, че има обидени и ще има сърдити, е ясно. Ако не можеш да издържиш и не ме харесваш, просто ме блокираш. Да си лиглю не е здраве. Айде.